Абе, аз имам един въпрос. Страх ли те да прочна на стъпча там? Ага. Що бе? Защо не? Предното ми проява обонятелните сензори. Аз обаче май трябваше да се оправя косата пък. Ебе, кой става съм Питката Гейминг? Или Митко Метал? Също ли? Да. Кой става съм Питката Гейминг? С мен е приятелката ми? Или Митко Метал? Не, аз съм Митко Метал, не тя е Митко Метал. Окей. Кой става съм Питката Гейминг? С мен е приятелката ми? Или... Не мога ли е така? Аз котвах да замеря по Анма Мулив. Абе, накратко, той е Питката Гейминг или Митко Метал, аз съм приятелката му Алекс. Кой се почва с Питката Гейминг или Митко Метал, това е приятелката ми и не искаш правим гнусно или вкусно направим. Ти гнусно или вкусно ли си? Аз ще ги зарежа. Говорите шубаче. Чакай да правих служа чулата. Гений Митко се явява... нищо. Мръсно. Гения Митко се появява. 2+2=5. Та, днес ще пробваме тази стъпотия правим. С вкусна черри на ягода. Ягода и лимон, ягода и диня, ватермелен. Опа! Нали, миналия път пробвах тая, Саташа. Не с джърсито, Саташа. Сега ще пробваме тая с приятел. Честно, това беше отвратително, но ще се запазя бутилката. Да. Така на хартия, кой ще е така? Кой ще помежа? Хайде. Камък се хартия, раз, два, три. Души. Сещаш ли се? Степчета. Някой се надува музика. Това е мирис на степче с ягода. Нали има мирис на степче с ягода? Не, има мирис на ония соковете с ягода и банан. Да, и на тях също. Сега да се изпи такъв сок. Нямам точно да покажа, че вътре тъжността е розово, но вътре тъжността е розово. Нямаш чаша или те мързи да вземеш? Много ме мързи от тя да взема чаша. Прекалено може. Прекалено мързи от тя да вземеш. Та, както се хартия, ако ще го пробва първи. Добре. Следващия път, когато искам да задам шибаните пари за шибани американски шибани тъпоти, някой да ми каже не и ми зранчите с шво направо лопата. Ама, защото някъде има вкус на тези сокове. Да, що всеки ги харесва тези тъпоти, бе? Миналия път биха Даша, че хареса това, сега те ми ще бият, че ти хареса това. Това има до някъде вкус на тези сокове с ягода и банан. Само че съвсем леко някак си по-киселеещ. Гнусно. За мен това е гнусно. За мен това е вкусно. За мен това е гнусно. А предното имаше мирис на сироп за кашлица. Имаше и вкусна сиропна каша, от из опитата по варене. Правата, че не го пробва, това беше по-гадно от това. Нали, това нещо, ако някой изобщо е чувал за този антибиотик Аугментин, имаше точно вкуса на това. Спри да ми правиш зенчета.
На мен това ми хареса. Как ти харесва? Защо всеки го харесва тези? Защо всеки харесва тези тъпти? Аз не ги харесвам. Как вие ги харесвате? Това, че аз не ги харесвам, това означава, че и вие не трябва да ги харесвате. Аха. Ага. Правим хидратична напитка с вкусна ягода и един посладител. Съставки: вода, кокосова вода на прах, 10,5% киселина, минерална сол, дикляй, ароматизатори, концентрат от сладки картофи, концентрат от череши, посладители. Чакай! Концентрат от череши. От сладки картофи. Гума. Концентрат от череши. А това има вкус на ягода. Защо леко киселело? Да. Но Почуте защо ли и с- сладки картофи? Защото е американска простия на Логан Пол, Аня Шибаняк, който е тук някъде, ще го сложа. Може би заради това. Който сега ще да се бие срещу Майк Тайсън, който също някъде тук ще го сложа. Майк Тайсън победи. Това лично мен не ми исках. Заради това пиеш пак. Да. О, не трябваше. Ягода. Не кажа, аз купувам тези шибаните стекове. Та го драги пички, маняци, манячки, че гледате, това беше от мен. Аз съм такива гейминг елемент мета, това е приятелката ми. От това се бе всичко. И за въпроса гнусно или вкусно, за мен това беше вкусно. Лек и спокоен ден.